старото гръцко училище. Продължава нашата разходка и Смелник. Пясъчните пирамиди отзад, уникално място. Уникално място. Но не успея да го запаснат автентично преди да нахуят тия с хотелите и с джиповите да предсакат цялата работа. Не успея да се запази та автентична, не само архитектура, автентичния дух на мястото, което е по-важно. Защото то не е само архитектура. Ако не запазим духа на старото, на старото българското, да се обезмисля всичко. Ето вижда се една сграда, колкото е красива и интересна. За съжаление в основата и се вижда нощен клуб, най-клуб, което малко не съм сигурен, че допълва красивия пейзаж.